Сакам да станам цар. Да, бе, царство с най-модерна царска капа, царска капа най-модерна, перду, дим отгоре на врагу, перду, гъсков, гаска. Това е патка, само що е гаска. Не. И после обавезно трябва да имам, Мерцедес паркиран до кочента, точък и точък, най-обавезен точък трябва да имам. Може да снимам пари за горво и с точък. И царна точка. И ще ме е галез народ, не ме е добър. Да. И после трябва да имам кон калавойски, шаренкът на крали Марко, кон и да. И после кой ке тръгна, дека да идам право пред мен се разпустеля, от сървен тепек се разпустеля и от страната труби, фар, свира, труби, аз одам цап, цап, право влиям в купрацията, от океана джирам на рекиичко от нога и чигара да си купам. У меѓу време, кога влия муната, гледам едни се кланят, ми викат, добър ден, царе, добър ден, мора, оти знаеш кой е лош цар, сумак не се поклона, прео ти унекарвам да ме частваш на грозово рекиичко. Е, и после, пък кой се опиям, на свруица. На твърдочвруйце с луйки им наредам да му отнесат с тези радома. И гледам и попадам, едни се подмушкат, две жени се подмушкат. Ще ми цара пале това пиян. За народу ищ не ме е гайле. Важно на мен нека ми ярко. Така ле? Бе. И после, кой ще имам дома, рибата ще биде с мене, ще биде царица. Ти наредам царицу. Донес една лева вода да ми ги измиеш ноисте. Ако не ке, сам ки си ги измиям. Плюс аз кой не бях цар, не си ги не миях ноисте. И после, найлом, ти купувам найлом. Това най-модерен, най-здрав найлом, като гръчки, такъв як найлом. Ти купувам, ти наредам дома да ми го настане, аз се мачвам дома да го взимам. Ама, да идам за България, ме там поехтен да изпратам някои слуги да донесат за България. Ама, що знаят тези деца? Що знаят? И аз кидам с них, заедно ќе вземем, да. И после как си доам дома, ќе ги донеса найлом, ќе викнам па слуги, ќе викнам слуги да го коват найлом. Ама, да не са много тези слуги, но да не го да не са скапи. Ќе викам само еден слуг, а јас он кова нелма, јас се шетам раз отзад на газу, цап отзад на раз на газу, само се шетам крц, крц, крц. И ќе ми кажат, ай, слугата ми вика, донес ми манджа да јадам. Бърлив, јас главно суй кора, кой нема никой дома, кой сит на нивата, он тука манджа ги ми тери. Откажвам се от сърлък. Да. Случвало се да ми се прекъцат 2-3 пръста на ден. 3 пръста на ден съм си прекъцвал. И затова не гем да съм цар, ама много комплексиран тъй цар лук. Затова не гем да съм цар, сакам да се останам обичен чушкар.